Здравейте, аз съм Терминатора и днес ще снимаме на Гарио. Извинявам се за вчера, че нямаше клип, но имах работа. А па днес си тръгнах по-рано от училище и затова може да го снимам, иначе нямаше да може. Отново. Охо, за малко да зададем багажа. Може би на Clash of Clans и на Гарио няколко дни няма да има клип, но казвам може би. Ще видя дали ще снимам докато съм на лагер. И просто ви казвам, че може да няма клипове и така. Сега добре успяваме да пробиеме. Охо-хо-хо. Днеска ни върви, хора. Ето лидерборда. Добре, успяхме да се измъкнем. Ева, прецаках се. О, не, прецаках се. А, не! Как му така се прецакам? Може би ще се чувам по-добре, защото съм на слушалки, но не съм сигурен. Клиповете на Гарио няма да са много дълги. Че са по 7-8 минути. Ако искате да ми кажете скин за Гарио, напишете в коментарите, моля ви. Само ако искате. Защото аз не знам много скинове. Също сега мога да пробваме с NASA. Тък му бяхме станали хубаво голямо топче. Сега се излагаме. Ако имам интернет там, където отивам, може би ще снимам клипове, но не е ясно, защото може да нямаме. Добре, но добре върви. Добре, пак се развиваме. Уоу!
Нека да сложим drill skin. Ето сега сме с NASA. Да видим дали ще ни върви. Да, нещо. Магиите ми в Clash of Clans са станали готови. Да, ако знаете як скин за топчето, просто пишете в коментарите. Аз ще избера някой, може би с всичките ще играем по една игра. Не е ясно. Ако трябва в следващия епизод ще играме. Само моля ви напишете скинчета. За малко. Добре, да по-голям съм от още, не мога го изям. Ладно, този не съм. Не! Не го видях. Опс. Я ви. 1 час. И като минеме нивото, ще си купиме. И ще го минем. Ще се кръстиме. Опс, бърках. Да, като се раздвоявате, събирате по повече. Остава по-лесно да ви фанат. Хлопц, да, видяхте. И това беше от мен за клипа. 9 минути стана клипа и това беше от мен. Пак. Благодаря ви. Чао от мен. Абонирайте се, ако не сте ме гледали.